че е готов за игра. Дълго изпратена топка към Михаил Лалев. Той потърси, сваляйки с глава свой съотборник. Това е Атанас Панов. Сега удар на Лалев и това е 1-0. 1-0 за Берое. Възползва се... 10-та минута на среща. Възползва се нападението на Берое. Тази грешка в защитата на Левски. А в момента и вероятно чувате агитка, съставена от 20-ти на момчета. Запя познат рефрен на старозагорската агитка. Как се стече атаката, дълга топка към Михаил Лалев, той свали с глава към Атанас Панов. Задържа топката Атанас Панов, потърси Михаил Лалев. Защита на Левски имаше възможност да изчисти тази топка, не успя, тя попадна в Лалев и Лалев от 12-13 метра потърси близкия ъгъл за 1-0.